Най-популярната социална мрежа, Фейсбук, блокира тази сутрин. От цяла България нямаше достъп до нея за повече от час. Проблеми имаше и в Европа, Обединените арабски емирства, Съединените щати и Австралия. Интригата се заплита, защото една от най-големите хакерски организации, анонимните, от месеци предупреждава, че ще удари социалната мрежа. Дали това не е бил първият им опит? Асия Методиева търси отговора. Асия, каква е причината Фейсбук да се срине? Технически проблем. Това е обяснението за паниката, която предизвика блокираната мрежа днес. Още след обед в официално съобщение от Фейсбук се извиниха на своите потребители. Веднага обаче в мрежата се появиха конспиративни теории. Подозренията, че социалната медия е била атакувана от хакерската група анонимните, надделяха в емоциите на много интернет потребители. За сега обаче няма следи за това. Възможно е през следващите дни хакерите също да реагират със свое съобщение. Това, което се случи днес, обаче поставя един много важен въпрос. Какво е мястото на социалната мрежа в живота на българите? Facebook has been selling information to government agencies and giving clandestine access to information security firms so that they can spy on people from all around the world. You are not safe from them nor from any government. One day you will look back on this and realize what we have done here is right. Това съобщение на анонимните, публикувано преди месеци, стана повод много потребители днес да си помислят за хакерска атака. Независимо, че тази причина не се потвърди, Фейсбук маняците изпаднаха в паника, щом мрежата се срина. Борис Попиванов е преподавател в Софийския университет. Като всеки модерен човек е активен във Фейсбук и следи профила си във всяка свободна минута. Тази сутрин беше изключително така странно стряскащо, може би. Разбира се, без някакви прекалено тежки емоции. Това, че въпросният сайт не може да се отвори. И естествено възниква въпросите какво е станало, защо е станало и какво се случва. Причината за тази паника. За много хора липсата на достъп до Фейсбук е все едно да си забравят мобилния телефон вкъщи. Голяма част от хората ще бъдат изключително притеснени, че нещо пропускат, че нещо спешно може да се случи и те няма да знаят. Нейната липса или липсата като цяло на този вид самореализация и себеизразяване води до това, че хората търсят решение. Това решение за 2 часа в случая е стресът. Стресът идва точно тогава. И макар че Фейсбук си остава просто един сайт, с техническия срив днес стана ясно, че българите вече го приемат като важна част от живота си. Над 2 милиона българи имат профил във Фейсбук. Още нещо интересно, в момента в който днес Фейсбук спря, другата популярна социална мрежа у нас, Twitter, изживя истински бум. Така че едно е ясно, хората явно имат нужда да споделят виртуално. Благодаря ти, Асия.